Здравейте! Надявам се изпълнението ми да е добро и да не е толкова фалшиво. И сега ще започна. Смятам да изпея на Майк Ганджи книга с спомени. Моя ред е да изкажа какво чувствам от болката сама на себе си. Се чувствам кошмарно е да мислиш за миналите дни. Потънала в разруха с жаката страни. Помни от детството изповед на брега. Стига до сърцето, виждам кръв по снега, като водопад, сълзите ми се тичат, като ураган, през миналите се пиват, като повредена машина, от която не масло окръв всяка година и част от леглото поглеждам небето. Мечтая да тичам вълна из полето. Баща някога винаги засмян, вкъщи често прибираш се пиян, майката, болката и мъката старена, всяка вечер разпиваше уморена.